Здравейте, хора! Тук в този канал имаме всякакви различни неща. Днес почвам да продавам такива чокърчета. Това чокърче, което е с имитация на примерно като нещо такова, дето е сложено на герданчето да виси на висулката. Това е чокър, който струва 2 лева. Заедно с това, което съм направила, струват 2 лева и 1 стотинка. Ето тази гривничка за бебенце или нещо много малка ръчичка струва 1 лев. Тази гривничка също струва 1 лев. Тя е с жълта кукичка. Тази, която ви показах, е с синя. Тази чокър е с бяла. Тази гривничка пак за малка ръчичка. Тя се разтяга на кой знае за колко. И с пак прозрачна. Тя пак струва 1 лев. Пръстенчетата са по 50 стотинки. Това пръстенче е с зелена кукичка. Тази гривничка и тя е 1 лев. Гривничките са по 1 лев. Тя е с зелена кукичка. Така. Тази гривничка е пак за по-малка ръчичка. Или по-слаба като мене. На мен ще ми стане, предполагам, да. Тя е с тъмно-синя кукичка. Това пръстенче е с по-голям пръст. Да, може би ще го намаля малко. И с прозрачна кукичка. А пък това пръстенче, може да не се вижда, кукичката е с лилава. Това пръстенче и него ще го намаля. Е с прозрачна кукичка. Това не знам дали ще стане въобще на бебе. Най-вероятно ще я намаля за пръстен. И с прозрачна кукичка. Тази гривна, да, ще стане на малко детенце с зелена кукичка, понеже нямам никакви кукички, имам само една единствена прозрачна кукичка. Пак за малка ръчичка, гривничка с прозрачна кукичка. Тази гривничка не я продаваме, защото не сме я направили хубаво, но иначе ще я продадем се някога. Може ето така, ако ви се скъса, да, тя се скъса нищо. Аз ще я оправя и ще я продадеме и тя е за 1 лев. Не, по-скоро ето тази, която е двойна с по 2 ластица, е 1,50. Тази е и тя двойна и тя е 1,50. Значи гривните, които са двойни, са по 1,50, тройните са 2 лева, колкото чокърите. Тази гривничка пак е за малка ръчичка, но мога да ви оголемя. Която гривничка си харесате, по номерът сами ги казвайте в коментарите ми. Пишете или налично. Мога да ви ги увеличавам, намалявам, мога да ви ги правя на пръстени същите цветове. И така, това е с лилава кукичка. Това пръстенче е за момче с синя, тъмно-синя кукичка. Това пръстенче е за момиче
с прозрачна кукичка. Това пръстенче за момче или момиче. На момиче седи много хубаво. Е с прозрачна кукичка. Тази гривничка е с оранжева кукичка. Тази гривничка, тя е с по-различни ластици. Тези ластици на тази гривна са ластиците с цветя по принцип, но аз съм ги използвала за гривна. Те са по 1,10, тази гривничка е 1,10 и е с прозрачна кукичка. Това пръстенче за момиче или момче. За момиче е когато носи много тъмни дрехи, с прозрачна кукичка. И това бяха. Мога да ви покажа на друго видео, мога да ви покажа как плета. Ето, както виждате, тук си държа гривните. Тези не ги използвам за гривните, защото ги плета на пръсти. Не знам дали са си видяли нещата, но да. Когато продавам още неща, не са само тези. Чакайте, че... Продавам ето този попит, който е мега як. Да. Пука се. И... Да, това продаваме. Също продаваме ето тази тръба, която се разтяга. Да, тя става мега голямата. И мисля, че имаме още неща. Не, мисля, че другите съм ги продала вече, защото тук е пълно. Пълничко е, да. Продаваме такива различни... не забравих да кажа колко пари е попита. Значи попита мога да го продавам. Той ми е за 4 лева. Тази тръбичка е за 3 лева. 2 лева, обърках се. Една рисунка, понеже съм ги спринтирала. Това са пари все пак. Те са всякакви различни, коледни. Има... Те повечето са коледни, да. Да. Те са... Ангела не се продава. Да, имаме 2 ангела, но не се продават. Картините, снимките са по колко лева? По 4 лева, защото все пак съм ходила по разни места да ги спринтираме. И това са пари, смисъл. Да. Продаваме и от тези неща. Сега ще ви кажа кое продаваме. Мога да ви продам ето тази гривна. Тя е жълта. Best Friends Forever. Best Friends. Да, Best Friends Forever. Нея я продаваме за... за 3 лева. 2 лева. И ето тези с таблицата за умножение. Това е с 3. Имаме с до 10. Ги продаваме и тях за 2 лева. И да. Пишете ми долу в коментарите, ако искате нещо. Чао! И тази я продавам за 10 лева. И картинките мога да ги отцветявам. Чао!